Ягодите се почистват от дръжките и се нарязват на парчета. Маслото, захарта, меда, настърганата лимонова кора, лимоновият сок и ваниловият екстракт се сипват в купата. Разбиват се на много слаба скорост, докато маслото поеме захарта. След това скоростта се увеличава и се разбива още 2-3 минути. Добавят се яйцата и се разбива на средна скорост. Брашното, бак пулвер и солта се пресяват. Скоростта на миксера се намалява и брашното се изсипва постепенно в купата. Разбива се, докато се получи гладко тесто. Добавят се ягодите и се разбъркват за кратко на най-ниска скорост. Сместа се изсипва в тава, предварително покрита с пергаментова хартия и се заравнява. Сладкише се пече в предварително загрята на 180 градуса фурна за 30-35 минути. Сервира се охладен, поръсен с подразахар.